Както и очаквахме, че ще бъде труден мач, защото това е наистина един коварен отбор с много физическа енергия и с много агресия. Играйки по-директен футбол към централния нападател и разчитайки на втора топка, бяхме подготвени за този стил. Този път пък ние успяхме да поведем първи. Отново Ковалев се намеси по добър начин при дуспата. Общо дето ни давахме кой знае какви шансове, изключение един удар с главата. Пък ние имахме шанса в лицето на Команов първото по време, но очакваме, че бъде повече битка и който има така шанса първи да отбележи, както ние бяхме, така че се поздравихме с победата. Така дава ни самочувствие да продължим напред, да се надяваме, че аз винаги вътре ни казвам, че преди всичко трябва да стремим да дадем най-доброто от себе си. Резултата никой не може да го прогнозира. Ако има нашия ден, ще спечелим точки. Но важно е да дадем най-доброто от себе си. И определено дава самочувствие и спокойствие, но липсата на точки и пак всичко това е като еуфория, емоция до следващия мач, защото пак се изправяме срещу един отбор като нас, който също има крайна нужда от точки. Отиваме с нагласата там да се преборим и да вземем нещо, но пак първо да се възстановим, второ пак да се стремим да дадем най-доброто от себе си, да бъдем дисциплинирани, да търсим нашите възможности и да се надяваме, че ще успеем. Има две момчета при нас, един е защитник, другия като флангови играч, ще видим дали ще останат, защото въпросът е дали ще се разберем и за пари. Но бих казал, че са проблемите в атака този път. Трябваше да вземем под внимание Крумовград, че е коварен като на контратаки, така че повече стремим да ни даваме шансове пред нашите врата. Имаха добри атаки, смисъл такъв, че не мога да ги развием, но нормално. За мен си представиха на ниво момчета. Предния матч с Хебър, не бих казал, защото на моментите, които изрязахме, имаха много добри ситуации, където наши играчи могаха да изкачат от дълбочина, но просто липсваше последния пас. На контратака имаха наистина много добри шансове в Пазарджик. И това е пътя. В Прилески също имахме 3-4 слизане, макар че там е трудно. Единственият начин е да вярваме, да работим и да се надяваме на по-добри резултати и за напред. Не направих много смени, защото виждаш, че момчета горе-долу се справят, имаше още енергия в тях. Със сигурност на мача в Велико Търново ще има промени. Ще видим как ще се възстановят някои хора, но даже искам да се извиня на тези момчета, но просто виждах, че те бяха в ритъма на мача, да се направят смени. Аз някой не се знае дали ще влезе в този ритъм, както бяха другите момчета, но аз виждах, че и Тасев и Боби издържаха. Сега Суда малко при него се получи вече трети мач подред и това сващане е напълно нормално. Команов също стоеше добре като енергия, като борба. Така че следващия мач ще видим кой как се възстанови, за да може да пуснем и другите момчета, защото ние тренираме заедно и всеки трябва да изчака своя момент. Заради победа чувствам добре, а физически чувствам изморен. Много мачове имаме сега. Беше отложен мач с Левски и нямаме почивка изобщо и така физически чувствам малко изморен. Не чувствам както герой. Цял отбор беше 11 героя на терена и това, то спечелени 3 точки за цял отбор, не само моите действия. Смисля, че недобре неща в отбора, кога вратар да става герой всеки матч. Искам да наши нападатели да стават герои. А за интерес нищо не мога да казвам. Сега съм в Пирин, играя и това.